Здравейте! В момента е средата на декември, аз съм с гол кръст, а вие сте в моят YouTube канал. Реших да снимам едно видео, в което да направим една така коледна, предколедна рецепта, тъй като сме почти много близо до Коледа, остават по-малко от 10 дни до Коледа, така че се надявам това видео да ви е интересно, полезно. Дойде ми една такава малко по-странна и шантава идея, защото съм ви показала, че мога да готвя, но реших този път да се отнесем професионално към готвенето и да поканя един истински шеф-готвач в моята кухня, в моя хол, който да сготви една негова любима рецепта. Ще си поговорим с него за коледните традиции, за коледните рецепти. Сега влизаме в Lidl, където ще напазаруваме набързо всичко, което му е нужно на този шеф-готвач. Няма да ви казвам кой, останете до края на видеото, за да разберете. Айде! Вече сме в Lidl, тук е малко по-топло. Сега си гледам списъка, по който трябва да пазарувам. Имаме месо и зеленчуци основно. Всички знаете, че аз работя с Lidl вече от колко 3 години. И това партньорство всъщност стана супер органично и естествено и много приятно за мен, защото аз харесвам Lidl реално от първия им магазин, сега да не се бъркам, но мисля, че първия магазин, който отвориха, беше в Манастирски ливади, там където аз живеех. Това беше преди повече от 10 години. И всъщност тогава беше супер голямо вълнение. Отварят Lidl в България, отварят Lidl в България. Тоест от тогава си пазарувам в Lidl и наистина си познавам магазина и го харесвам. Пазарувам всяка седмица оттам, особено както имам деца. Та когато те ме поканиха да бъда техен партньор и да рекламирам по някакъв начин веригите, беше изключително удоволствие за мен. И всички хора, които ме познават, всъщност знаят, че това не е просто реклама. Аз съм и тези хора, които в четвъртък сутринта си пият кафето с брошурата на Lidl за следващата седмица. Така че няма какво да кажа просто. Отиваме за зеленчуците. Взимаме такива моркови. Цели на стъбла. Така. Ще вземе някакви зеленики. Така. Ето, праз. И всъщност сега виждам ето тези тарелки, които ми напомнят, че може освен да сготвим едно основно, да направим някаква салата към това основно, която зимната салата, знаем за всички българи, по-хубаво от туршията няма. Взимаме последния зеленчук, който ни трябва. Това са картофи. Взимаме да има картофи. Аз много харесвам в Lidl, че има такива подправки в саксия, защото те реално може да са и като декорация в къщи, освен че да си ги ползваш за готвене. Добре, взимам един магданоз и един розмарин. Това е див лук. Нали така? Абе, взимаме, я гледай. Това е красота. Така, тъй като не съм сигурна последно моят гост, шеф, готвач, какво си избра като месо, ще му звъннем сега. Не знам дали се сещате кой е той. Ало? Ехо! Здрасти. Чуваш ли ме? Да. Добре, какво готвим последно? Пиле, нали? Пиле в крайна сметка, да. Айде, значи взимам пиле и те чакам. Добре, супер. Айде, бай. Така. Добре, вече ще ви кажа. Димитър Тончев ще ми е на гости. Това беше всъщност моя идея, която дадох на Lidl и те много се изкефиха на тази идея, тъй като този месец искахме да направим нещо коледно, нещо готино. Всяка година правя коледни влогове, които са в партньорство с Lidl. Показвала съм ви кошници, които приготвям с продукти на Lidl. Показвала съм ви рецепти, които приготвям с продукти на Lidl. Но този път реших наистина да си поканя един гост, който да сготвим. Димитър Тончев го следи в Инстаграм, може да го последвате и вие. Той е млад, много-много талантлив шеф-готвач и прави страхотни неща, невероятни неща. И ми се искаше да направим нещо малко по-специално. Така че се надявам да се получат нещата. Тази цялата идея се осъществи благодарение на Lidl, така че им благодаря и се надявам и на вас да ви е интересно. И сега отиваме към пилето, защото чухте нашия шеф готвач иска пилето. Ето, взимаме едно прясно цяло пиле, готово за готвене. Ще го мариноваме хубаво с подправки и ще му добавим зеленчуците. И мисля, че ще се получи една страхотна рецепта. Добре, отиваме за сол, брашно и на касите, за да платим.
Готовихме с пазара, пълна, някой ще каже, че ще готвим за зайци, но не, няма да готвим за зайци, ще готвим за хора. Тук има моркови, чушки, лук, домати, краставици и всякакви зелени, плюс едно пиле. Ще направим торшия и пиле с зеленчуци. Супер вкусни, гарантирам ви. Прекрасна идея за коледната трапеза, така че идвайте с мен вкъщи, за да започваме подготовката за готвене и да чакаме Митко да ни изготви една вкусна обяд. Ще, ама тук ще отида към вечера, така че да. Айде! Вече сме си вкъщи. Почти съм готова с подготовката. Малко разместихме. Сега ще подготвя зеленчуците, ще ги измия, ще ги обеля, за да може Митко след малко, като дойде, да започнем с готвенето. Ето и подправките, които купих, които ви казах, че всъщност могат да изглеждат по много готин и оригинален начин, бих казала. Кратка пауза имахме, за да си взема аз моят шеф-готвач, който ревеше в другата стая, защото го бях забравила. Това е много важен човек, който също ще ни помага за готвенето, нали така? Така, вече си имам гост най-после. Готвачът, нашият шеф-готвач гост Димитър Тончев. Митко съм аз. Митко съм аз. Айде да си го кажем. 3, 2, 1, манджа. Само това чакаш. Много се радвам, че си ми на гости вкъщи. Много се радвам, че се съгласи да дойдеш, да направим, да приготвим една готина, според мен, такава, може да се каже, коледна, семейна, традиционна рецепта. Да, да. Добре, кажи ми какво си избрал да готвим. Аз дадох някакви насоки на хората, но ти си знаеш най-добре какво ще се прави днес. Ами целта ми беше да е нещо, което е малко по-лесно за приготвяне. Смисъл, харесвам да пека цели меса и в случая ще е цяло пиле, нали? Да. Просто защото изпичаш го веднъж и всички могат да ядат, не е да печеш 10 пържоли отделно, да, нали? Това е доста удобно, тъй затова цяло пиленце с малко зеленчуци при него. Възможно най-семпло ще го запазим. Идеята е просто да сготвим пилето като хората. Добре, това звучи добре. Да. Това като хората, затова съм те поканила, защото аз може би няма се справя като хората, но ти ще ми кажеш. Добре, давай насоки сега. С какво започваме? Аз съм измила зеленчуците, обелила съм морковите, не съм ги обелила. Сега ще взема белачка да ги обеля и тях. И ти ми казвай какво да правим. Ако искаш двамата, ето тук имам още една дъска. Може двамата да работим, за да става по-бързо. Добре. Видях, това ще си донесъл нож. Не мога. Аз през нощ не мога пътувам, но как ти казах, просто са остри сега, иначе не си ги носа. Айде да видим на кой е по-остър. Добре. Картофите ги режем. Режем на доста едри купчета, ще се готвят известно време. Да видя един и аз. Да. Така. Някакво... По селската. По селската, точно. Селската. Е на такива парченца, примерно. Добре. Абе да ти кажа, моят е доста остър. Само сега да не се порежа, че... Да, внимавай. Колко искаш още картофи да... Нека да има. Да обеля ли още? Няма нужда. Добре. И това казваш пиле с зеленчуци. Да. Ти имаш ли някаква любима рецепта, която приготвяш винаги и никога не ти омръзва? Дърпано свинско. Ле-ле. Веднъж направих в един гювеч, представи си, е толкова голям гювеч. Да. Вътре събрах към 10-15 кг свинско месо. И с това нахраних 60 човека, като става въпрос, сложих мръвката вътре, вкарах го в печката, това ми беше работата да нахраня 60 човека. Колко часа се готвя? Да? Към 8-10, да, някакво такова. Ама бабничко, трябва да се подправили какво? Не. Просто го печеш? Да го сготвиш като хората. Да. Това му е идеята. Месото, това му е идеята. Общо. Добре. И аз съм чувала от мои приятели, които се занимават така по-кулинарно настроени, че всъщност месото няма нужда от много подправяне, а по-скоро от правилно приготвяне. По принцип подправянето е по-скоро до вкус или да, кухня, култура или нещо такова. Да. Това да го сготвиш добре, нищо не може да го пие общо взето. Mm-hmm. Смисъл, нищо не може да прецака едно месо повече от това да го презготвиш и нищо не може да го направи по-добро от това да го сготвиш като хората, поне според мен. Да. Праз дех, защото повече обичам от това. Нека, и аз също между другото. Някакси по-мек вкус има праза. Много редки случаи, предпочитам обратното. Като за... И аз го открих, честно казвам, наскоро покрай готвенето на децата, защото лука има, не знам, по-някакси натрапчи вкус, а пък праза за манджички, особено според мен е по-подходящ. Особено такива зимни готвени неща. Лука, ако го сготвиш бавно и дълго, става много сладък. И това да, е много приятно. Той си има захарта вътре, той си е сладък по принцип, просто така почваш повече да усещаш. Добре, тебе какво те запали по готвене? От кога готвиш всъщност?
Готва, де да знам, в смисъл, сигурно като съм бил някъде 10 годишен съм набарал книжка, нали, с рецепти и съм почнал така. Да. Обаче, още от преди това се върта покрай баба ми в кухнята, нали, като прави кекс, винаги съм там и така нататък. И това просто като снежна топка почна и върви надолу, да. И става все повече и все повече и все повече, ескалира на някакъв етап и съм тук в момента. Да. И си минал през някакви предизвикателства, за да стигнеш до тук. И всъщност сега вече си имаш, аз покрай Инстаграм всъщност, почнах да ти следя профила и ми направи впечатление, че всъщност си един от първите български така кулинарни профили, които са готино заснети. Наистина с кулинарен характер ти е съдържанието. Не е, нали, вкъщи с селфи-стика. Да. Наистина си личи, че имаш отношение към храната и освен това... А виж, аз морковите, така, цак-цак-цак или... Малко по-едричко. По-едричко? Да. Така? Да. Добре. Много наведнъж. Общо взето отношението към храната наистина е доста силно някакси, да знам, в смисъл много силно, близко до себе си я чувствам. Това ще го направи? Белиш ли ги? Еми малко, да. Няма голяма файда, защото ще ги готвим дълго, обаче особено като са сурови и като ще ги слагаш в салата, ако ги оставиш на едри парчета. Има едни такива, да, аз съм забелязала, ама... Много са трудни и задъвчени тия фибристи. Добре. Като ще ги режеш ситно, няма особено значение. Като ще ги печеш също, обаче, нали, ако са едри парчета в салата, примерно, буквално просто го пречупваш от тук и почваш да търпаш така. Отделям много време за тия неща, които правя. Казваш, минал съм през предизвикателства, но те първо мисля да почвам да минавам. Да. Да. В смисъл, имаме глас. Добре, кажи ми сега за Коледа, защото това ни е реално, сега в момента хората гледат и след няколко дни предстоят коледните празници. Да. Кажи ми за Коледа, как се подготвяш, имаш ли си някакви специални рецепти, някакви специални традиции, които да. Казваш? Да, най-любимата ми рецепта, честно казано, качвам се в колата. Газ към мама, сядам и почвам да хапвам цяла вечер. И моята е такава. Малец. От сега съм почнала да си поръчвам. Да. Разменям понякога, защото тя ми казва, виж сега, аз не съм ресторант, нали, не може 4 десерта, 8 основни и 12 салати. Да. И аз казвам, не, добре, всъщност искам да смена това и повече ми се яде това и просто е голямо вълнение. Да, тези рецепти да. Наистина са страхотни. И си друго мама да ги направи. Добре, твоята мама какво ти готви? Еми обикновено си прави сърмички, бобче, баклава, стандартните неща. Просто понеже ги прави толкова много време, на нея се получава доста добре. Да. На този етап. Ай, тя като ги прави за децата, повярвам ми, че е така любов и отношение, че наистина няма голям кеф. Определено. Еми да, да са ни живи и здрави майките тогава и да ни готвят. Ние сега ще сготвим едно пиле, пък те да си там сърмите, да боба, баклавичка. Майка ми се научи да прави еклери уникални, така че да, наистина да са живи и здрави всички майки. Имаме зеленчуци, хора, които изглежда толкова красиво, ето, виждаш ли? Какво го правим сега, това прясно цяло пиле, порция, свежест? Ами, общо взето, овкусяваме го, печем добре. Го. Значи го вадим от опаковката. Овкусяваме го. Какво ти трябва за овкусяване? Аз това виж не се сетих. Да ти приготвя предварително, чакай само да му махам. Не дей. Оставия, доста удобно са го вързали като цяло. Така ли? Защото виж по този начин, че... Да. Държи цялото пиле прибрано и не е така разперено. Като е така разперено, особено крилцата, много по-бързо ще се сготвят и презготвят. И стават по-печени от горната част. Ще станат сухи. Не, че печени. Те ще станат просто сухи, дори да се запекат, не е такава драма. А ние ще го покриваме ли това с нещо или така го печеме без... В смисъл, ще слагаме ли фолио отгоре или не? Мисля, че не. Добре. В смисъл, зависи. Фолиото понякога се слага, ако ти стане прекалено много загар, ама ние няма да докараме такъв загар, че да печеме се притесняваме. Печеме набавен, в смисъл на какво? На... Ще го почнем много силно, ще го почнем на максимума на фурната, за да може да се запече отвънка, доколкото добре. Може. Добре. Нали, за да хване някакъв лек загар и след това бутаме температурата на 150 примерно, за да може месото вътре много бавно да си стигне до готовността. Общо добре. Взето. И се пече колко? 2 часа? 2 часа и половина? 3, 5? Много зависи, честно казвам. До утре ли ще стигнеш тук? Не мога да разбера. Бих казал не повече от 2 часа. Толкова ти дам. Да. Какво искаш сега? Сол? Пипер? Сол. Може и пипер, да. Между другото, само ти кажа, за първ път пека пиле днеска. Цяло.
Чухте ли го? Вие чухте ли го това? Как така? Еми, така... Ти знаеш аз колко печени пилета съм изпекла, дай аз да ти покажа как кажете, ти печеш. Кажете, ти как го печеш съвсем сериозно? Значи, това, което аз правя, не да. Искаш ли наистина да, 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 да. Затова ти казах за червения пипер, защото аз използвам червен пипер по рецепта на баба ми. Освен сол, черен пипер, червен пипер, с олио мажа и втривам цялото пиле. И това ти е играта. Нищо друго не правя аз. Добре. В смисъл, ако ти имаш някакви по-специални... А как го печеш, печеш? В смисъл, какво слагаш на печката? Как я нагласиш? Ами на 170 градуса цялостно. За 3 часа. За 3 часа на 170. Ама съм пекла, аз пека пиле е така по празници. Искаш ли ти обясна на мен каква ми е идеята? Да. Значи, първо нещо, колко кила беше това пиле? 1,6. Като вземеш това 1,6, 16 грама сол горе-долу трябва да му сложиш, за да е равномерно вкусено. Добре. 1% от теглото на месото е добро количество сол да сложиш, за да може... Добре. Едно месо да е равномерно солено навсякъде. Добре. Я го въртни, ако можеш да не си цапам ръцете. Така. Сега, едно ключово нещо, след като го солим по този начин, може и да му сложим и останалите подправки и така нататък, обаче, ако го оставим това пиле да преседи така в рамките на 6, 12, 24 часа, солта, както я вижда сега по повърхността, ще влезе вътре в месото. Тоест е хубаво да се вкуси предварително. Да. Като, само с сол. Като изрежеш гърдата на пилето накрая, цялата от до ще е равномерно солена и приятно вкусена. Тепва ми лигите вече. Как го говориш? Първо не си. Личи си, че обичаш храната. Значи то гледай с къв кев, режеш така, па то и какво? Второ ключово нещо, солта по принцип не задържа влага. В смисъл, да. Като ядеш повече сол и повече вод. Се подуваш. Да. Също прави тук, обаче тук това ни помага. Аха. Ще запази сочността на да. Пилето. Общо. Добре. Затова едно нещо, което съм направил е, съм донесъл едно пиленце, което съм го вкусил с нощи. Само със сол. А не носиш ли готвено направо и да се влога да свърши и да почнем да ядем? За съжаление не. Добре. Но да, ето виж, това беше по същия начин като това, покрито със сол. Обаче тази сол вече не я вижда, защото е вътре. Добре. Друго нещо. Чао, пиле. Чао, пиле. Туре го там в фундаментална купа, мога да го преместим. После ще го сготвим и него. Да, да, да. Друго нещо. Да. Ако оставим пилето е така в хладилника, без да е покрито по никакъв начин. Да. Понеже издърпва влагата от кожата, първоначално, в хладилника тази кожа ще изсъхне. И като изсъхне кожата, след това е много по-лесно да се запече и да стане хрупкава. Това важи за всякакви, примерно ако имаш пържола от гърда с кожа, нали? Ако оставиш кожата да се изсуши в хладилника, ще стане тази кожа много по-хрупкава. Тоест, търсиме този ефект, така ли? О, да. Добре. Поне на мен ми харесва. Оставяме го без капак, така ли? Или какво? По принцип в хладилника. Ако искаш да изсъхне, да. Да. Да му сложим черен и червен пипер, както баба ти прави. Еми... Защото, как така, аз нямам опит. Тада, аз причината, поради която не съм готвил цяло пиле, много е трудно да го сготвиш цялото равномерно едновременно, защото тия двете са два различни вида месо. И в повечето случаи това изсъхва, доде това стане окей. Да. И затова харесвам да си го разфасовам и да си изготвя всичко отделно. Сега няма да го разфасовам. Няма да го разфасовам. Добре. Така... Червен пипер. Искаш ли мазнина някакъв? Да, олио, кога слага баба ти? Ама ти сериозно ли? Да, бе. Ами слага... Първо... Какво беше? Аде? Първо... По принцип няма особено значение. Ако е по-сухо пилето, като сложиш олиото първо, по-лесно ще полепнат подправките. Да. В случай е важно. Пък ще го втрием така или иначе няма... Да, чакай. Добре, чакай да те питам сега, докато мелиш ти. Ти ми каза за рецептите, каза ми за какво правиш на Коледа. Добре, според тебе, каква е перфектната вечеря? Как трябва да излезе? Или перфектната маса? Какво трябва да има на една маса, за да кажем, че... Дърпано свинско. Не. Ти си фен на свинското, май. Не на свинското. Може и да е дърпано телешко, набавно готвено месо. В смисъл, много е... А имаш ли кухня, която ти е любима като националност, освен българската, защото виждам, че в профила ти главно залагаш на
български така, интерпретации на, на традиционни български рецепти по твой, през твоя поглед. Поне да. Това съм забелязала и да, като да, десерти, и като манджички. Ама имаш ли нещо, което примерно ти е на сърце така от по-модерните кухни, да кажем, японски, италиански, френски, нещо, което обичаш да приготвяш? Ами, в принцип... Така, с това дърпаното ми се струва, че мексиканско нещо ще обичаш. Не, това е по-скоро тексаско барбекю. Ага, ти да. От такава, добре. Та това е, иначе в френската и японската кухня има доста дисциплина. Да. И педантичност към това и как правят нещата. Да. Да. И това позволява да се запазят някакви култури с времето, което наистина е много готино. Има много изненадващи неща и в двете, и в френската, и в японската. Има много изненадващи неща за храната и това как тя работи като цяло. Mm-hmm. Та така, това така добре ли изглежда? Да. Горе-долу така ли го правиш? Да. Добре. Слагаме го тук. Айде, да, и аз да се отцапам малко. А, защо бе? Върху зеленчуците да ги отделя ли е така малко или, или върху не, тях? Не, не, върху тях. Добре. Нещо на зеленчуците? Даже с чудо дали да не сложим нещо така, че го дигне още по-нависоко. В смисъл да сложим е така два картофа е тук, за да мога да се седи. Идеята е просто да се върти въздух около пилето в случая, в смисъл и отдолу да го опича. Сос ще се опитаме... Това виждате ли го? Как ги сложихме? Чакай да го дигнем да покажем. Ето е така, две картофчета. Ги надупихме, както се казва. Да, надупени картофчета. И са като тип възглавничка за пилето, за да може да... Да. Да направим air fryer с картофи. Еми нещо такова. Идеята е, че сега е тук отдолу също може да минава въздух. Да. И това ще се изпече равномерно. Така, ще капна малко вода на дъното. Общо взето, най-вече с цел да не загарят неща. Да. Обаче също така искам да имам някаква течност по дъното на тавата. Тя повече, голяма част от нея ще дойде от пилето и от зеленчуците. Добре. Те ще отделят много вода. И с тази течност, която ще оставя накрая в тавата, ще направим сос. Ага, добре. Аромат от абсолютно всичко в ястието, направено в един чудесен сос, надявам се. Добре. Докато печем пилето, докато печем пилето, ще направим тая туршия, която аз ти казах, че много искам да направим. Да. И ти ми каза, че става много лесно. Да. Ми айде. Добре. Какво ни трябва? Зеленчуци? Давай. По желание на клиента. Да, общо взето, аре сега не е абсолютно всякакъв зеленчук, да. Но всякакъв зеленчук... Тези, които си за туршия подходящи, твърдите. Ми да, в повече случаи твърди, защото ще го я зеленем с топла марина. Добре. И ако е прекалено мек зеленчука, ще се спаружи, нали? Трябва да може да удържи на жегата. Добре. Буквално ще ги нарежем просто на някакси, едричко. Да, даже не... Да, режем. Или ако искаш... Така да стане по-шарен. А, да, дай да ги редуваме. По принцип, колкото по-ситни са, толкова по-бързо ще се мариноват. Да, е това да ти разправях реално тук, всъщност няма да е лошо да махна някаква част от тия ципички. Такова искаш ли вътре? Е това си мисля, че като го зеленем с топлото ще стане по-мекичко такова. Няма да остане хрупкаво си мисля. Добре, това ще се оставим за прясна салата с чушки или запълнени чушки за следващото видео. Примерно, да. Гласувайте, ако искате да видите следващото видео с пълнени чушки с мен и Митко. Искаш ли да ти кажа каква е разликата между тази туршия и примерно една туршия, която баба ти би направила? Каква? Евентуално. Тази туршия, освен че я правим бързо, нали? Да. Вчера ще е бързо, че тя днеска я правим и днеска я ядеме. Нещо такова. Добре. Или утре, нали? Добре. По принцип една туршия, като я правиш, днеска я правиш и ядеш след една-две седмици. Да. Това обикновено, особено когато не е сварен буркана, се прави, защото тази туршия ферментира през това време. В началото слагаш много по-малко оцет, много сол и някаква захар и така нататък и оставаш една-две седмици и вътре почва да се заражда живот. Да. Общо взето. Става ферментация и се създава нова киселина от захарта и от зеленчуците, да. Които си сложил и се създава и много нов вкус. Да. Тънката разлика в случая е, че не ферментираме, а ползваме само готов оцет. Добре. Който сега е съм взела ферментирал. Такъв, да. От Lidl био оцета, да. Който е хубав. Хубав, от сокче, да. Много, много добре. Ами така, правим туршийката, която какво правим? Зеленчуците ги слагаме, после си варим маринада, така ли? Да. Която е оцет, сол и вода. Оцет и вода едно към едно. Да. Започваш оттам. Сол, някакво количество е окей, нали, колкото да е овкусена. Да. И оттам нататък захар и мед пак е само мед вкус. Мед имам, домашен. Да, окей.
при ферментиралата туршия, примерно, ти е наистина доста важно колко сол ще слоиш, защото солта действа като консервант, да запази да не се появи мухъл, примерно. Наредим ли ако е? Чушката в крайна сметка искаш ли червенко? Айде де! Добре. Малко, е така виж. Да. Служи и повече да има, тя е окей, това е беличка тая. А, много набутахме. Нека, нека. Така ли? Да има. Мисля, че това му е лимита. И аз така мисля. Но да. Добре ли? Така. Добре. Идеята е общо взето това да го покрием с марината. Добре, да. Затваряме. И мисъл... после къде го слагам? Трябва ли да е в хладилник или на топло? Да, защото не си сложила достатъчно сол, евентуално. Тоест, в хладилник? В хладилник, да. И след 24-48 часа мога да се яде? Можеш... Или ти си го отваряш и си пробваш, като ти хареса вече? Да, общо взето. Веднага, що ми стигне окей за ядене, общо взето едно към едно. Е, още мъничко така. Айде стига. Тя топла тази вода. Топло ли трябваше да е? Няма, да, смисъл ни ще я загреем така или иначе. Ей, дойде и ми изхъби оцета. А това знаеш какво е между другото? Ами не, ще я да те питам дали е окей. Вика му се майката. Що? Защото по принцип оцета като зрее с една гъба. И тая гъба изглежда много странно, изглежда много извратено, но наличието на това нещо ти показва, че това е истински оцет. Да. Аз само този оцет купувам и винаги така остава на някакво като нишка такава. Да. Една. По принцип това като го хванеш и го сложиш на ябълков сок и му дадеш достатъчно време, ще стане на ябълков оцет. Готова е марината, много хубаво хае, прекрасно, целият апартамент мирише на оцет. Отворете прозорците, като правите това. И слагаме в... бурканчето, заливаме хубаво. Ей, ако сме и нацелили... Много! Браво, бе! Ти представяш ли си колко добър екип сме? Да. И какво правим сега? Затваряме. Абракадабра, симсалабим, ще те отворим след малко. Да истина малко и после бам хладилника. Добре. Имаме готово пиле. Имаме. Имаме готово пиле. Имаме готово пиле. Чуден загар има, изглежда си сочничко, зеленчуците. Mm-hmm. Добре. Аз да си хапна един морков чай. Хапни си, хапни си. То поне не хрупа. Какво ще кажеш ти? как мислиш? Добре ли се е справил? Yes? Амам? Ще има ли амам? Няма ли. Добре. Сега ще ги отделим тия неща в една чиника и е тази течност, дето останала по дъното на тавата. Едно сосче от нея. Айде, бързо давай със соса, че детето е гладно. Аранжирахме чинията, сложихме всички зеленчуци, сложихме пилето, соса, моля. Соса е готов. Той е съвсем прост и лесен. Масло и брашно ги запържихме заедно, както се прави бешамел и така нататък. И течността от тавата и сипах вътре. Добре, може да добавим и вътре подправки по желание и по вкус на хората. Аз купих тези подправки, много държах да ги внедрим в тази рецепта. Сега ще поръсим. Айде слагайте този сос, господин Тончев. Шеф Тончев. Каква хубава консистенция има обаче. Как лепне по пилето. Майко! Припадам! И това е, хора, едно пиле с сени зеленчуци. Лигите ми потекоха пак. Как може да стане? Глей, еми, направи си го. Ево! Виде колко работа беше. Ево! Да. Мисля, че всеки вкъщи може да си го направи. Абсолютно. С кеф. Отваря окото така, отваря. Еми, по-свежичко става, да, винаги пресните подправки. Mm-hmm. Добре, много ти благодаря, че айде си сложа и другата гордост от днешното видео, туршийката. Тя след малко влиза в хладилника, пиленцето тъкмо малко ще си почине, нали трябва да почине месото, така съм чувала. Много ви благодаря, че гледахте това видео, много ти благодаря на теб, че участвам. Аз благодаря за поканата. Пожелаваме ви едни много хубави, светли, спокойни празници с цялото семейство да се съберете, да си сготвите любимите манджи. И десертчета. И десертчета. И ще се видим съвсем скоро тук в YouTube. Чао от нас. Чао.